Здравейте на всички, аз съм Крафт БПГ и това е Митко Христов. На Кривеница. Христов, виждаш ли някой? Здрасти, Гало, здрасти. И его Меркурява и Донча. Его, я се обърни отзаре. Обърни се отзаре. И его Роналдо, 7 номер. Мот Манчестър. Кои останаха, Борко? И чакаме звездата. И его звездата. Его звездата е. Звездата на отбора, вкара гола. Браво на него. Иди, левашки гол. И той успя да намери всички. Бабка за лъка. Без глупости пред камерата. Добре, духай. Тук има някакъв маняк. Ей, тук долу. Ей, сега се връща. Що спъкари изляза? Аре, Митко заплют от него. На дървото ще заплюте. Ете с... Его даскалото. Да, питай, ще го направи. И сега ще го интервюираме. Как се чувстваш като намерен? Супер. Аз знам къде са двамата, ама няма да кажа. Те даже са трима. Каза Габриел. Цигански път от 10. Може да заплюиш. 3. И Емил беше измамен. Ама той се заплю. Там се заплюх. Како е? Не трябва да кажа всички да си мил. Его и голмайстора, това ято е. Дай му снимаме обувките на голмайстора. Него ято, Габриел, бе. Аз съм по-добър от него, бе. Да, бе, бягатка е. Аз съм най-добрия близко. Да, бягатка е. Бейте. Аз съм в кадър, бе. И Кечмания! Кечмания на живо! Аз съм на първо място. Аз голмайстор. Аз, бе. Голмайстор също такова. Само аз. Голмайстор. Коле, айде. Прави клип. Ти не си може ли аз като ще му удариш? Голмайстора, Габриел го няма сега. Той, на другото дърво, мой човек. Вижте Габриел. Голмайстор. Голмайстор! Голмайстор! Отбор от Габриел. Снимай Роналдо, бе, Роналдо снимай. Снимай Роналдо. Место, Борсов Николов Бест. Роналдо да бест! Роналдо да бест! Аз съм най-добрия, бе. Не, Роналдо са Меркурял. Ти ми дам павилиона, айде. Аре! Ай! И отиваме на край ли го, бе?
Не. Кажи, очаква на павилиона. Аре на павилиончето. Ай, на пилончето! Точно е вече на цареца. Стефан е 10 стинки, брат. Диего Роналдо, той е най-зле. Как се сра? Наличка. Убиха камерата. Без такива глупости пред камерата, мой човек. Точно, света е камера. Ти също кажеш, сега ще... Пакистан, нали? Пакистан. Ами аз... Път на голмайстър съм. Ето ни на павилиончето. Ето съм. И драма. Педраси. Снимай го. Ма го набива Роналдо. Ей, гати. И гледайте луна. Гледайте луна. Ей, това се казва. Те са най-великите. И великите меркуриалки. Да. Гей ти! Гаврил, какви глупости си купи? Това не е ли здравословно хранене, дами и господа? Как се чувстваш, като измамен от закона? Много. Браво! Майко, майко! Бай! Бай!